добре, посмяхме се с Джуджи. Посмяхме се с Джуджи и след като обсъдихме нейната жизнерадостна житейска философия, сега ще се прехвърлим на една друга тема за бухемството и партитата като друг тип житейска философия. Всичко това ще стане чрез интервю с близкия приятел на Джуджи, предполагам и на повечето от нас, Христо Сираков. Маги Сидорова е взела интервю. Не съм го виждала. Днес много вълнуващо. Здравей, Христо, за толкова много години в медийното пространство. Ти си човека, който имам чувство, че няма умора, ако мога така да кажа. Ти си на партита, забавляваш се, веселиш се. Това твое натюрел ли е или е начин на живот, който те държи да се чувстваш кондиция постоянно? Начинът на живот е, ако успееш да бъде натурел, е най-хубавия начин на живот. Не се насилвам особено. Изкарвам приятно винаги, измислям лудори. Весело ми е. Искало ли ти се някога, примерно, да се осамотиш, да си останеш сам в къщи? Не, можеш да ме следиш навсякъде, вероятно. Ако искаш да опиташ, ще видиш, че понякога оставам сам. Самотата е нещо, което трябва да избереш понякога, когато ти е нужна. Обикновено умните хора могат да стоят и сами. Тъй като се считам за средно интелигентен, това момиче не е лошо. Понякога оставам и сам, да. Обикновено на вилата си. И много ми е приятно, когато не идват гости, специално за гостите го казвам. Някой път да му остават сам, за да мога да си почина от всички останали и да се почувствам истински. Докато правихме интервюто, минаха две прекрасни момичета и ти се обърна след тях. Това е професионално изкривяване ли е, или е чисто мъжко предизвикателство? Това е чиста шега. Но до теб все пак има отново ослепителна, много красива и млада жена. Тя не е жена, тя е създание. Тя е мис плеймейт. Тя е нещо, което сме създали във времето. Деца казва, от малка е отглезно. Колко усилия трябва да положи един мъж, да направи една жена такава, каквато иска да я вижда сутрин рано и вечер късно? Да виждаш жената сутрин рано е понякога голям проблем. Имаше един приятел, който казваше, така прегърнал съм жена ми и се събуждам сутрин и като я гледам, иде да си отрежа ръката. Винаги ли в живота жените до теб са били точно това, което ти искаш? И когато усетиш, че една жена не е това и не вибрира на твоята чистота, как се разделяш с нея? Така ми се случи наскоро, изведнъж изчезвам. И какво мислиш за общата завивка? Само ще ти кажа, че никога не съм имал две завивки. Тоест винаги си под обща. Разбраме. Сега, аз мисля, че Христо Сираков е един от хората, за които повечето хора останали, имат една представа, а той не е точно такъв, какъвто изглежда на пръв поглед. В това интервю се опитваше да обслужва публичния си образ. Да, той има публичен образ, той наистина го обслужва, той наистина играе роли, защото е интелигентен. Не го прави на сила. Много добро чувство за хумор. Има чудесно чувство за хумор, да. И той, значи за него, бухемството, хедонизма е философия. Да, вярно, много са жените, които влизат и излизат в живота му. Не случайно там е излязло. Няма да се обиди, защото всички знаят, да. Яйцето, тема не кенки, те може и повече да са станали вече. Но аз имам усещането, че той просто е така осъзнал за себе си, може би, че харесва такива жени, че тези жени не са особено верни, макар че може би предпочита да са такива. Той е живял големи свои любови. В много интервюта разказва и за бивши жени, важни в неговия живот. Смятам, че по-скоро е решил да се забавлява по този начин в живот. Има обаче тук една много-много интересна тема. Така като гледам разни снимки, като че ли наистина всичките приятелки на Христо Сираков си приличат. Може би защото всички плеймейки си приличат по някакъв начин. Но е чий го вкус. Има си ти пръжда, да, човека. Не, мисли си, че има и нещо друго. Сега ще го направя малко така, ама... Дали знаете, още от едно време, още мита за Пигмалион, впоследствие го има и в драматургични произведения. Тоест скулптура, който се влюбва в творението, което е изваял. Може би мъжете... Така, че си ги създава създание. Може би имате някаква представа за жена или искате жената да е по определен начин, да изглежда, да се държи. Може би наистина се получава едно такова по-особено приятел. Не съм видял мъж, който да харесва стара, грозна, дебела и тъпа жена. Да.
Да, да, ама той, неговият типаж е още, въпреки, с още въпреки повече това, точни всичките характеристики. Всичките няма... Ма някои харесват по-дебели, други по-слади. Ама не, аз говоря за комбинацията, която... Както за старата мъдрост, дълбока мъдрост, по-добре млад, богат и здрав, отколкото болен, стар и беден. Нали, сега говорим за неща, които... Но аз говоря за типаж конкретен. Аз съм съгласна с теб, че той така се отдал на бухемския живот, но според мен това не включва смяната на толкова много партньорки. Бухемите са си... Може би той типаж, който харесва е, че те пък обичат смяната на партньори и той остава сам и търси следваща партньорка. Може, това е другата гледна точка, разбира се. Само искам да кажа, че както при възпитаването на мъжете скоро казахме, че е нещо, което не е много хубаво и не е логично, невъзможно, също смятам, че не е много красиво това, което каза и малко неуважително към жените, че ги отглежда. Зависи каква жена си избира и дали не си избира нарочно такава. Това също го има. Посява и се ги отглежда. Миско, все пак трябва да отчитаме и чувството му за хумор, с което отговори непрекъснато. Да, да, това е по този начин да се говори. Между другото искам да ви кажа, това е човека, с когото съм водила ни от най-интересните, смислени и дълбоки разговори. Това в никакъв случай не е просто човек, който всяка вечер, да, той е в заведения, забавлява се, влиза в ролята да оглежда жените. Често партньорките са различни. Може би, осъзнавайки, че наистина жените, които харесват, са такива. Ако се абстрахираме от него все пак и... Да се абстрахираме. Да, и от неговата личност. И искам просто да кажа, че тези мъже, които действително слагат силикон в гърдите на жените и правят разни други неща... Те се наричат пластични хирурзи. Не, не. В смисъл, тези, които плащат сметката... Плащат сметката. Действително смятам, че не знам, може би не уважават много жените, защото те го правят за... Нали, това е лично мое мнение, защото те го правят не за една жена, която обичат, а за много жени различни, за да може те да се чувстват по-добре, не знам дали така се чувстват по-добре, и да са модерни. Това е и от двете страни. Жената до теб иска такова нещо, иска такъв подарък да направи, може би... Тя дори сигурно му отбили на главата непрекъснато. Не, между другото, Кристи, и това го има, но познавам и мъже, които казват: виж сега моето момиче, аз харесвам жени с силикон, отиваме, слагаме и те един и всичко е наред, така че има и такъв тип. Аз знаю, тези мъже жените са, Криси, като каквото са брошките за теб. Да, вярно е. Да, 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 да. Скъпо украшение, точно така. Браво, Анди, много добре. Добре, Анди, добре. Много ми харесва темата за типажите и за творчеството, което ние мъжете проявяваме в извайването на образа на жената. И да, тук по-елементарния прочит е пластичното разкрасяване на дамата, но има и по-дълбок план на това цялото нещо. Аз самия, тъй като и чисто визуално не споделям напълно вкуса на Ицусто тема на Кенхи, аз самия не харесвам консумирането на готови завършени образи, на колекционирането на корици, ако щеш, или на... Пигмалион си, баеш. На мен това ми е интересното в отношенията. Наистина да си доразвиваш образа на жената в съзнанието, а не да получаваш една красива, готова обвивка. Ние го нарочихме, той не говори всичко. Може и той да ги кара да четат Бърнс, например. Откъде знаеш? Неговите приятелки не четат Бърнс. И няма да ми се обиди, че го казвам. А може да не държи? Той не държи. Той не държи. Той не държи, разбираш ли. Значи, както Джуджи, има категорична философия за това, че всичко лошо минава, че трябва да си ведър и така нататък. Той има друго. Може би изживял своята голяма любов, може би не вярва в вечната женска така вярност и просто избрал друго. Както и Джуджи, така и Христо Сираков, според мен това, което видяхме, да, това е Джуджи, но не само това е Джуджи, не съвсем това е Джуджи, което виждаме. Така че по същия начин казвам, това, което виждаме от Христо Сираков. Илиан, как му е интересно да се променят нещата, да си развива този образ на жената. Откъде пък, накъде е Христо, да си мислим, че не прави опити тези момичета да ги накарат да поглеждат и в друга посока? Нещо да се случва. Интелигентен, не ги кара. Не му е важно. Може всичко това да е един голям експеримент. Да търси тази, която ще има тези данни и ще иска Бърнс. Другото искам да ви кажа и нещо друго. Той има един много сериозен приятелски кръг от интересни хора. Моя съученик Любо Дилов, включително е там. Той има хора, с които има интересно, интелектуално и всякакво общуване. Просто тук става дума за друг тип. От едното място си
взима едното от другото. Да, да, той има съвсем друг приятелски кръг. Не е само тези момичета. Еми, Иляне, ти ще ги развиваш. Всеки има право на мнение, няма, на вкус. Така. Да. Но аз харесвам много това, което ти каза и подкрепям вярата. Интересната тема за разликата между това да си сам и да си самотен. Защото, да, неговия публичен образ със сигурност е свързан с светския живот, с партитата, с хубавите големи компании, бухемство, хедонизма, както каза Криси. Но самия той разказа пред Маги Сидорова, че нерядко му се случва да иска да се осамоти на вилата си. И много ми хареса това, че интелигентният човек отлично може да бъде сам. Вчера имахме една тема за скуката, която не зачеркнахме. Според мен единствено само скучните хора могат да скучаят. И духовно бедните. Абсолютно. Ти не можеш да си самотен, ако си интелигентен и си сам. Абсолютно. И аз споделям това му виждане за нещата. Дава ми и някаква вяра такава в това, че остаряването не е това, което ни се налага от обществото и че в общи линии винаги може да си поддържаш духа млад, че винаги може да се наслаждаваш на живота пълнокръвно. По различни начини, така, не е задължително така. Така ли иначе с момичетата, с които излиза, той не може да си каже много неща и да прави много неща, но... А да прави ще може. Може да прави, не може. А също споделям визията за едната завивка. Значи, минали са на две завивки, следващото проблем е да почнеш да спиш на дивана. Аз съм против. Следващото е в отделна стая. Знаеш, че отделна стая е по-добре. Имало ли е случай, в която жената да е по-зиморничева от тебе? Уви, да. Тогава значи, трябва две завивки. Остави това. Ми другото е, че първо ти винаги спиш на 3 см от леглото. Нали, жената е по диагонал и винаги ти си леко попремръзнал от едната страна, защото леглото се убила. Аз не съм виждал жена, на която да е нормално топло. Да. Ами колко жени, толкова много пък си виждал какъв опит да изведнеш. Я виждам много добър опит, защото е прав. Да, не съм виждал жена. Принцип на жените винаги ви е студено. Да. Да, по принцип спите така, като че ли ще преплувате Дунава. Да. С чорапи, пижами, шапки и разни други. И ще осмелявате да ги махнете някъде юли-август месец. Ръкавици! 50 000 последователи до следващия петък в Инстаграм, за да си дойде всеки с дрехите, с които спи, за да видим това, кой ще дойде с името. За това жуха. Виж колко хубаво щеше да е да имаме домове с много спални и вечерта на вечеря ей там седнал да ме пита, мога ли да посетя тази вечер? Това е много аристократично. Аз съм за това да се спи в отделни стаи. Така ли? Да, отделни стаи и така секси посещение. Криси, ние знаем, че ти си минала в едно друго ниво в това отношение и в други отношения, тъй като знаем, че имаш един апартамент, който е само за твоите туалети. Така, о, моли ми се да не прихващаме болната тема, ето, която защото и в този апартамент вече няма място. Няма място. Да, за Гургия Иво. Да. Какво общо за битка? То няма... Не, така е. Той е заврян в един такъв малък гардероб. Какво става? Той даже може и да не ляга. Толкова обича картини. Една рамка му служи и го заклещва вече. За какво са му три чифта дънки? Два чифта са напълни достатъчни. Не, дей, че болна тема. Моля ти си. Аз също съм на мнение, че дънките се перат само в крайен случай. Така че и два са много понякога. Ако завали дъжд... Колко имаш? Един. Ако завали дъжд, може да поседиш малко. Да, то ще си го отмие. Абсолютно. О, хора, много приятничко. В петък винаги ни е много приятничко. Всъщност, на всеки ден ни е приятничко. Да, но да. Днес, знаете, сядаме на финал на една хубава трапеза. На Трифонов ден и вино ще има. На чаша вино. Не те чух, режисьори. И не искам да те чуя, защото отивам да видя Дани и Светлето какво ще приготвят днес. Оле, майко! Махараджа, Дани! Ти защо така обикновено, мила моя? Ами аз да, имам си работа долу да ти. Да, много добре. Можеш и поне една точка да плеснеш, едно бинди. Е, сега ще я оправя тази да точка. Да, чакай да изложа една точка, моля те. Ето, това е по-добре, да. Чакай, Светле. Абе, давай като канал, после как съм ги слагали. Стой, мила. Готна съм, нали? Ало, как си? Биндито е добре с доматен пюре. Така. Какво ще правим? Не само ми кажи.
ще правим тика масала с басмати и един много интересен десерт. Той вече се прави. Той вече се прави, да. Ние ги подготвяме нещата от сутринта, рано дойдохме в 6 часа. Защото имаше много работа. И Трифон Зарезани, богата трапеза. Ай, този съд, който така. Да. Ой, тук някакви неща. Готвим много неща. Много неща готвим. Не ми е спокойно, че и гости имам. Днес са тенисисти. Там виж в какъв... Разгулни ми изглеждат нещата днес. Не знам. Гладни ли сте? След малко. Идвам да ги видя и идвам след рекламата при вас. Така, бяло или червено вино е въпросът. Трифон Зарезани.